l'Obra delle Bratie Sister. Firstly and most importantly, and we've just listened to the timeless sounds of music that would have echoed through the valleys and the mountains and the plains and through the rivers down to the Sea of Bulgaria for innumerable years. And it's appropriate that that would then lead us into the singing of the national anthem. So if we can all rise, we're ready for our hymn. That's not going to Искам да благодаря и на управителният съвет на Международната транспортна федерация за подкрепата, която оказва на кандидатурата на Съюза на транспортните синдикати в България и София при толкова достойни градове кандидати, за да се нареди и малка България в списъка на държавите домакини. Искам да благодаря от цялото си сърце и най-горещо на кмета на София, госпожа Йорданка Фандъкова, която е тук с нас, както винаги е била, за да сподели и това събитие с нас. И на целият ти екип, и всички мои колеги от Общинският съвет,
от всички политически сили, които ни подкрепиха в организацията на това събитие. Благодаря ви от цялото си сърце! Искам да благодаря на Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията, на Министерството на външните работи, на Министерството на вътрешните работи, на това на отбраната и културата, на няколко поредни ръководства на Националния дворец на културата и техните екипи, на екипа и ръководството на национални... Уважаеми господин Райдер, уважаема госпожо Бърол, уважаеми господин Кръмлин, уважаеми господин Котън, господин Димитров, уважаема госпожо Йорданова, уважаеми госпожи и господа делегати, скъпи гости, добре дошли в гостоприемна София, добре дошли в нашият прекрасен, древен и същевременно толкова млад град. Надявам се да имате достатъчно време да се запознаете с него и да разкажете за него, когато се приберете от дома. Като кмет на София съм изключително горда, че именно тук се провежда този изключително авторитетен форум, 43-тият конгрес на Международната транспортна федерация. Смятам, че този факт е оценка за дейността и авторитета на българските транспортни синдикати.